all right, everybody. 3, 5, 6, 7. Лявото на кръста, дясно диска горе. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три. От тук имате контра, която от десния крак и от контакта на дясна ръка. Имате 5, 6, 7. Вижте къде хвърлям ръката. Засилвам, хвърлям, пащам. Окей? Един ви вариант е на рамото, препоръчвам и вариант, който трябва да е на хълбо. 5, пускам, за да може дамската ръка да има къде да отиде. Но тук много важно трябва да, когато вадите ръката пред дамата, трябва да стъпите пред нея близко. 1, 2, 3, 5, 6, 7 и 1, 2, 3, без да вплятвам, 6, 7, раз, 2, 3, 5, 6, 7, раз, 2, 3, 5, 6, 7, държа, 2, 3, 5, 6, 7, хоп, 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 5, 6, 7, 2, 3, 5, 6, 7, раз, 2, 3, 5, 6, 7, вуаля!